Дойдох и на Хикори. Е, това е тук задния двор на Downtown, Downtown, на Ист от 90-94. И сега аз имам много неприятното чувство, че това ще е онази компания. Ама? Както казват американците, who knows? Въобще по тия сукаци тук е мама мия. Сега ми се види от тук, идва ли някой, не идва ли? Ами ние сме. Някой да не се издумка в нас. Джитро! Не сме за джитрото. Марс. Оле, леле, леле, леле. Cash and carry. Тук нещо... Е, тук са вратите на тея, ама дали сме за тука? И само като гледам каква опашчица е, каква опашчика е от чакащия, тук че има да висиме до утре. Да, доковете сте. На пътя, пречеде. И този чака отдавна, запушен, запрупал с тях. Но семи, но меми. И какво правиме са? Ще има пак или назад-назад Моме Калино, или ще има почетни ютърнове. Ето вижте, аз ви казвам, че тия си имат собствени машини за чистене. JCB. Подром си. Е, в даунтаун едни нормални докове. Бре, не мога повярвам, бе. Аз съм в тази компания тук предназначен да деливиря. Employee entrance, къде е? Driver's entrance. На другия край на света. Ето тук стоят нови полунебостъргачи, ги облицоват в стъкло. Ей, за такива колко съм карал стъкло, мама. Не мога си представите. Не ми прилича на вход за шофьори. Ми, то няма, няма. Ще правиме маневри, така ще учиме как да караме назад. Ето, изтегляте пътно напред. По паркингите не е здравословно да ходите. След това вдихвате и отивате назад. И тега карате, карате, карате назад. След което отивате на ония вход, където пише другарите employee-та. Демек. Служителите в компанията. Но тъй като сте, как се казва, почти инвалид. О, тук е инвалид, да кажете, обида не е хубаво в Америка. Тук е инвалид. Трябва да кажеш disabled. Инвалид като кажеш, значи не си валиден. Не ставаш за нищо. На един мой брат му, прие такъв познат, брат му е такъв, беше такъв disabled. И аз викам, той инвалид. Или той е човек, много се спечи. Така, и с тези сукаци, така сега направихме и третото деливери. Поспахме. Току-що хъпнахме. И сега се изнасяме на Central и 47 да правим пикап. В Dauber Chemical. Бре, страшно нещо е четвъртък, трябва и утре да се работи. Из Гърция. Я тук е малко по-нагло да излезем, иначе тия
dragi, čekam do utrka. Чакам сега на 94-та е нещо. Тук е даунтаун, бе. Даунтаун. Поставя, братче, да нещо не мога да се включи в движението. То виж как знае откъде да мине. А този нарушител, докато бялата хва, нарушител, дръжте го. И къде дойдохме на Халстед. Тук леко набаира. Чакаме зелен светофар, защото не виждаме нищо. А, виждаме нещо. Я, тук си караме така. Това е един от тия вдигащите се мостове, аз им казвам сгъваеми. Днеска фул макс Джо Босия. Само даунтаун. Само врътки, менуети, пируети. В момента се намирам на Халстед и върва на юг. А тук си има хора, да ти стоят тук под мост и си живееха. Ето тук първия път, като дойдох да правя деливари в Фалсет фирмата. Така съм пял назад-назад Моме Калино 45 минути. Ето НАТО Хайо се намира в момента. Няма пропуск. Ето тук е Пикер Кен ли беше, какво беше тая. И тук е на втория етаж се продава трикотаж. С сгъваемите колове. Ето тук се влиза, тук далеко вдясно и ето тук Pick and Scan. Нали знаете, Халста ти казват гръцката улица. Дайте да минавате на жълто. Защото е такива за отопазване на околната среда и тия са такива зелени. Ще изкочат пред камиона и лошо. Тук в даунтаун най-много да те ограбят. Много често почнаха черните да нападат. Туристи и хора. А пак в Англия на големите такива, дето бензинояди, джипове пък им пукали кумите, гледам по новините.
неща, светът се обърка. Ето и лейк, тук е линията на влакчето. И по лейк не дейте да вървите, защото тук миналата зима и тук ядох писаната хурка. Е, там на Огден, де обаче. От Рандолф не може да се качиш на 94, ама е тук може да се качиш на Вашингтон, мисля, че беше там. Може да имаме на връбъл шестък. А, на Медисън беше, бе, на Медисън. Последния път тук беше Construction. Да, и Медисън също не. А, кукурук. Бе, да, бе, на Медисън, бе, виж къв съм. Бе, не съм уред. Но не може при толкова много информация в главата ми да се концентрираш, да караш в този трафик, да ходиш по разни локации, да помниш къде да влезеш, къде да излезеш. Тук е толкова тесно. Ето и от тук хап. Пиваш даунтаун. United States в Чикаго. Веди го става са тук надолу. Това ти каши го наденеме, че... Тук влизането е от ляво надясно. Тук сега никой няма да те пусне по смърт. Че даваш мигачи, седиш. Търпение, спасение, така казваше една другарка от Deutschland. И от тук надолу 55 и знае по-нататък как са нещата. Пуснаме човека с пикапа. Аз макар че тях много-много да не ги уважавам, но то не зависи от това каква кола караш. Зависи от това как си възпитан. А, да не си хулиган като дядо, видниш. Тук колко един път ги броихме? Мостовете са между 27 и 31. Само в областта на даунтаун. Дък му се засилиш и пак трябва да спираш. Ето тези мостове тук, тази инфраструктура направиха за 2 години нещо, обаче всичко смениха. Всичко! Дайте горе чак, къде върви на трето ниво. Само тук в разстояние на 500 метра има 5 моста. Пет, да, виадукта или надлеза, чакайте.
ще бъда санкциониран от зрителите на шоуто. Ето след една миля Сент-Луис Лейкшор Драйв. Лейкшор Драйв на север и завършва на Маккорник, Сент-Луис на юг, 55-ти Интерстейт. И е така е здраво сгъстено до докъдето може да видите. Усилено даване на мигачи 5 минути, пускат ме хората, бе, пуснаха ме вече. Два пикапа и една такава малка количка. О, така вече почистват. Защото човешкото същество е най-мръсното същество. Това? Животните са адаптирали към природата и по някакъв начин пазят, не използват много ресурс. А ние не, всичко, давайте. Петрол, въздух. Знаете ли, че за един галон да изгорите гориво, ползвате 10 000 галона въздух. Направете сметка тук тия коли, какво става. Ама, накрая ще умреме всички от задушаване. Тук започва плетеницата, тия, как се казват, опашките на момичетата, детки им сплитаха ляво-дясно, ляво-дясно, по средата, е така, и колите така, ту се включват в лявото, в дясно и камионите и става някой път много интересно, защото завършва обикновено с катастрофа. Ето ви бе, Disabled Lakeshore Drive. Айде, бегом в дясно. Тук отиваме на 55-та. Сега на 55-та некъде до към Дейман ще върви и после пак ще запре. Абе, въобще, ония с мустаците в тази телевизия, така ли беше едно време? Въобще си е такова му майката, бре. Тук е максимална широчина 12,6. Ама ние сме окей. 10-11 сме окей. Ето това е така наречения луп. А представете си ето тук да живеете, а? Направо ще ви се надуят кратуните. Тук отивате максимално вляво, защото като дъмнете тук тази такова и си спуквате гумата. Аз съм пукал гума така. От 290, от 294 там на ония мост слизам на 290 Construction от Дангара в бетоните, защото един в ляво ме засече и по-добре гума, отколкото да го смачкаш, защото там иди доказвай, аз или той е виновен. Orange Crush. То по необходимост ме пусна. И сега от тук продължаваме пак по същия модел. Колкото искате, коли. И камиони. До Central. Гледайте сега, хулиган. Ей, той с Мерцедес. Затова е хулиган. Още съм, току-що минах Ешланд и съм на Дейман сега. А надолу става все по-тегаво и по-тегаво.
тези мостове са тук от края на 70-те години. А тук в дясно, тия дето идват, те идват от Ашлан. Тук да излезем на Пуласки по виадукта. Че ми писна да карам из този трафик. Еги контейнерите, ето и Пуласки и завивате на Саут, на юг. До 47 и от 47 на изток, защото вижте надолу каква е. Вижте какво е надолу по 55-тицата. 47 улица върви успоредно на 55-тицата, почти. Ще свършим работа там. Ласки на юг до 47 на. На 47-ма завих на дясно, на запад и от тук караме докато свърши 47-ма теобразно в Далбърт Кемикъл. Там имам пикап. Кръжба, кръжба, голяма кръжба. Никой няма да ходи, не, не, няма да стане. Седи там. Прочеда. Седи там, да не ти вземе. Предницата на колата. Тук е само финтове, слалом между коли. И тук да ме е някой камион. Днеска си викам, няма да снимам, никога няма да снимам повече, обаче сърце юнашко ме издържа. Ето, когато почнах в тази компания, тук ми беше първото деливари на Колмар и на 47. Е, там навътре в този стопек. Няма да забравя. Скот трябваше да му обучава за документите и като виде как карам и вика: What the heck, man? What are you doing? И към карам, карам. И така. Ето по 47-а току-що прекусих и Сисеро и следващата е Сентрал. И вървиме се направо и влизаме в ярда на Далбърт Кемикъл. Ето тук отдавна не съм идвал в тези гюмезарски докове. Айде, Олд Доминион си направиха голем терминал. Обаче другите са, както викат, покри пак плач. На Old Dominion терминала е добър. Е, това са долитата за пъпите. Долитата, тия са повозките между, дет се слагат между два трейлера. Мале, Чикаго Suburban Express. Тук нито да работиш летото, нито зимата. Открити докове, мръсно. За една минута и 10 секунди ето ви Сентрал и ние се засилваме и влизаме в Далбърт. Тук леко чето
su mačkito donesti, da ne musa bere me u omarini. Ja, след което идваш тука, паркираш се и отиваш да се регистрираш. Току-що ми дадоха в офиса един такъв QR код, ето това нещо. И сега с него тук в тази тясна уличка. Напред, ето това отгоре е Централ. От 55-ти да. В тази тясна уличка, защото вътре е забранено абсолютно пушенето, те пушат е тук. Обаче аз не бих пушил тук, защото някой мога отгоре да ти скочи през главата с някоя кола или камион. Не, кола вероятно малка. Вероятно, обаче камион може така хубаво да те да откъсне тези мантинели, че така. Тук това са все стари трейлери, които вече никога няма да се на път. Идвате на тази система тук за оповестяване. И си слагате кода, който не се сканира. Аре? И вижте отсреща се, замотвори се. А? Работи. И тук сега този толкова е глупав. Може да си туриш ти новата кола точно тук. Е сега, както аз идвам и както тандемите са ми много напред. И само като си изнесе опашката на трейлера, задната част, и той я направо го закачам със себе си. Ето тук отгоре е това. О, не. Много безумни хора има, които нямат, както казват американцът, няма common sense. И сега тук е много внимателно, защото е много, много тясно. Ето тук горе, знаете ли колко варели има след ташон? Те такива. Те са за петролни продукти. Мале, са Ocean Freight трябва да карам. А, не. На Дивон Сен-Джордж трябва да ходя. А искате ли тук да дойдете в тези стълбове тук да ги събирате? Само врата, а е отворена. Като отворена, дърпате яко напред. Позиционирате се така. Зад мен идва спатера. Отивате да си отворите вратите. И е, там отзад отиват да се паркират. Ясно? Винаги ме е страх да идвам, защото вижте къде са ги набутали тия вагони. Та инсталация гръмне и ще има чао. До сега ме стих тандеми, глупости, сега отивам вътре да се разправям с народонаселението на тази фабрика. Тук така леко, много бавно си изнасяме между тотове, контейнери, коли с много бавна скорост на току-що помилван амбрияж. Падна химикала. Внимателно, а тия са метални цилиндри, те са за киселини, за основи. Как да дойдете да карате тук? Е, това ми кисите, гледайте къде са ги набутали цистерните и тръбите отгоре. И от всякъде съска по нещо. А тоя трейлер от последния път Central State, те са го вземали от там, дека мишен вън. И той от последния път седи тук с тая врата. И как ще му взема тази врата да закача с нещо? С
огледалото. Ама трябва да се внимава и отзад ръба на бетона. Защото така най-лесно се пукат гуми. Внимателно сега, никой не ви гони. Плащат ви на час и карате внимателно. Не стига, че ви плащат да спите, ами на всичкото отгоре и да им чупите техниката. Не можете ви. Айде, отваряйте. Сезам, отвори се. Затова при Сезам се изнасяте много рязко във ляво. Защото там да не вземете жълтия колец. Ето, Сезам, отвори се. Вижте бе, казвам им, Сезам, отвори се, казвам и на вратата, на портала и той се отваря. Имам изключителна магическа сила. Направо 10 от 10. Е, отсреща по ния там са International Rush, Rush Truck Center и те какви мезарски докове имат, мале. Отдавна не са ме пращали там. Тук да не вземе завоя много остро, за да задния край на трейлера свингва, така изнася се и като се изнесе и закачате някой.